писна ми да се ебават с това, което правя. Напри песен стол, напри песен Соня. Умръзна ми да ми дават такъв хора, които нямат представа как се случват нещата. Философи. И на които най-големият талант им е сутринта да отидат до Кенефа. Първо се научете да усещате музиката. Проучете, чак тогава ми говорете. А не бе. Каден 2019. Адски много време съм бял и кипял в нещата. Че ти и чак нямаш толкова косми по главата. Защо се опитваш да ме учиш как се прави? Ветеран стои пред теб готов лигло си да здави. До кога ще ме гледате и говорите с смешка? Похвали се с таланта, не с новата си дешка. Най-вероятно в някой лейбъл ти си пешка. Аз съм благодарен, че не направих тази грешка. Зад гърба си имам тракове дозина, а инструменталите ги сипя като лавина. Не правя фристайл и по батъли не ходя. Не е моето, но земсита записки си водя. Имаш ли представа? Бит как се вдига, или си просто някаква интернетска шушумига. Фен на еврофутбол, рапа коментираш. Чалгар под прикритие на планета мастурбираш. На 9-4 световното не си бил роден. Не знаеш кои са хаса фейн, ама си отворен мен. Погледът ти стига не по-далече от носът. Беге рапа, за теб затворен е кръгът. Въртиш едно и също, нови не отсяваш. Музикален инвалид, не е компетентен си оставаш. Изказваш се неподготвен, не знаеш за какво говориш. Няма смисъл за музика с мен да спориш. Аранжимент, звуци различаваш ли изобщо? Или те кефи само музиката още? На 4 слушах чако ти и жава жаборана. Ако искаш и на батъл ще те смачкам като те хвана. Йоу! Каден микстейп 2019. Учи се!